Хора, имам трап образ, който не е фолк образа ми, който е Биляниш трап. И винаги за да влеза в трап Биляниш, си слагам камъче на носа, си го лепя и го наричаме трап камъче. Трап камъче. Разкрачете се, примерно, заметнете коси, да бъдете повече движение. Да. Мале много яка хора, има винил голям, колкото това, само с наши сники без очи. Аз не мога да мръдна никога повече. За мен снимашния ден приключи. А как ще обуя тия дънки, където са 3 хиксеса? Има още пица, ако искаш. Аз да ми къста корема. Приключи ли, кажи ми, оставих ли те вече безсили, когато ти направя очичките мили и си победен. Алво несериозна песен. Шизбек. Я пусни, който пуска музиката, пусне Теди Александрова и Silver IMG Стерия. Моля за 3 минути преди да почнем да се пренастроим на вълна, ако ни обичате. A few moments later. Добре, снимай Роша. Не ме пи. Го снимахте ли как отварят тук, вкарват коли, рамки? Айде, добър вечер! Айде бе!